Добър ден, уважаеми зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално експертния външнополитически форум на телевизия СКАТ. Днес ще погледнем към международните събития от един малко по-особен ъгъл, този на специалните служби, на които е поверено опазването на националната сигурност на държавата. Веднага трябва да отбележим, че славните времена, когато нашето разузнаване успешно мереше сили с най-прочутите шпионски централи по света, отминаха безвъзвратно, а днес им се налага да изпълняват някои доста странни поръчки, свързани с корупцията и нейните понякога комични ситуации около кукушкарските изпълнения на мошеннически елит у нас. През последната седмица реномето на тайните ни служби бе поставено на изпитание, след като представители на властта се обявиха за крайно неосведомени по въпроса за продажбата на чешката електроразпределителна компания ЧЕС на нов собственик, изненадал управляващите с агресивната си политика за придобиване на този важен отрасъл от българската икономика. В края на краищата се оказа, че службите са си свършили великолепно работата, но изготвените от тях периодични доклади изобщо не са впечатлили три поредни правителства на Република България. Неуспешната мисия на българските Джеймс Бондовци по адрес на Кака Гинк от Пазарджик за пореден път поставя въпроса как се използват уменията на секретните ни централи в един усложнен от многообразни събития за обикалящни свят, в който приятелите на нашата страна са много по-малко, отколкото нейните недоброжелатели и врагове. В студиото днес гостуват експертите по въпросите на националната сигурност Горан Симеонов, Георги Димов и Любомир Желев. Здравейте, господа! Добре дошли във фронтално. През последните години дейността на тайните служби, наши и чужди, се усложни неимоверно не само поради изостреното световно противопоставяне, но главно и заради омаловажаването на техните усилия да информират точно и навреме правителствените органи. Как смятате вие, уважаеми гости, защо се стига до подобно разминаване между институциите? Господин Симеонов, да почнем с вас. Какво е вашето мнение по въпроса? Къде се разминават и защо? Нека почнем и с това. Каква е всъщност задачата на външното разузнаване, ако мога така да се изразя? Да, да кажем няколко думи за нашите зрители, защото... Защото в крайна сметка там основната задача е придобиване, обработка и анализ на информацията, която по съответния начин би трябвало и не би трябвало се предлага на предоставя на главните потребители, тримата големи в държавата, министър-председателя, президента и председател на Народното събрание. Сега основният въпрос, който винаги стои, това е: независимо каква е информацията, ако ще да е най-ценна, най-пресна, най-актуална, тя трябва да бъде приложена. Т.е. да намери практическо приложение в решенията и действията на държавното ръководство. Ако последното го няма, независимо от успехите или неуспехите на службата, резултатът е нулев. И предполагам, че по същата тази логика се е случило и с ЧЕС. Всяка от институциите каза, това не е наша работа. Ако си спомнете, поначало всички казаха, ми това са между две частни фирми. А кой би трябвало да бди за националния интерес? Дали само службите? Правителството си измива ръцете и казва, че в частни такива сделки не би трябвало да се меси. Но поне едно око би трябвало да хвърля. Аз така го разбирам. Не знам вие дали така смятате. За какво е тогава това разузнаване? Всеки, който има желание, може да бръкне в мрежата отчета на Държавна агенция разузнаване. Там си е разписано колко са информациите по асиметричните заплахи, т.е. по тероризма, колко са по външнополитическото разузнаване, колко са по икономическото. Благодарение на тази информация се участва и в, разбира се, определена степен в сътрудничеството с другите служби.
Между другото, забелязахте ли, че поне в тази явната, явното представление, което даже беше излъчено по един телевизионен канал за разговорите около новата фирма и ЧЕС, службите доста така откровенни доклади. Да, направо бих казал неща, които в други години би трябвало да се засекретяват. Те си ги казаха за цените, за нали, това нещо, което другите политиците се правиха на ударени в това отношение и дори се правиха на много загадъчни. Докато службите, защото те са професионалисти, знаят докъде, къде знаят може да се... Може да е секрет, да. Защото аз знам какво са. По-конкретни са. И те са работили по явни източници. Вие сам казахте, достатъчно е да удариш няколко копчета в интернет. Но въпросът е, ние ще го обсъдим малко по-късно да. И за агентурната работа. Да. Защото това е, откакто се промениха отношенията с съюзниците, както го наричаме, сменихме съюзника и сега имаме нови партньори, ние майче спряхме да работим на територията на партньорите, докато те го правят у нас. Виждаме, че не го и крият. Нали? Ние само такава, акредитирахме по един офицер за свръзка и смятаме, че с това сме свършили работа. Така ли е, господин Димов? Това е, ние официално казваме, че имаме един офицер за свръзка, пък агенти имаме ли, нямаме ли, особено в бившите соцстрани, аз доста се съмнявам. Вижте, аз сега ще почна от това, което казахте, да. За офицера за свръзка. Значи, като... Те са легитимни официални представители, да кажем. Ами, вижте, това, зрители, значи, да. Това много ми напомня, защото напоследък се наруиха много такива в кавички дипломати по нашите посолства. Значи има аташе по селско-стопанските въпроси, нали? Да. Аташе по туризма. Да. Аташе не знам по какво си, нали? Културно. Културно, преди си имало културно. Да. Аташе по труда имаме. По труда има по и така нататък и така нататък. По работната сила. Да. Значи така може да си представите за какво да. Става въпрос. Тоест това е, всички го знаем и трябва да си го кажем. Ами, това е всъщност някаква вратичка, част от състава да се мотивира, нали, и да бъде изпращан в задгранични условия. Но аз ще започна с това, което вие анонсирахте. И понеже наистина в нашето общество се създава една страшна заблуда, че частният сектор е манна небесна и там не трябва да се пипа. Точно обратното е. Държавите, които уважават себе си, на най-високо равнище. Значи, като почнете президент, министър-председател, основната ми задача е да пробиват пътя на частния сектор. Например, примерно взимам Британската империя. Вие сте по-голям специалист. Yeah. Например, посолството на Великобритания, когато Азербайджан стана самостоятелна държава в Баку, мястото и самото посолство, знаете ли от кого е построено? От British Petroleum става въпрос за Британската империя. И договорът беше сключен. Да, ясно ви е. За какво става въпрос? Така че ето го това нещо. Но понеже вие започнахте с службите, значи не са само службите, тук разбира се задължително външно министерство трябва да кажа. Ние всеки ден виждаме чужди посланници как лобират за, за чужди фирми. Точно, и американския, и другите. Точно така. Така че в това няма нищо срамно, аз това го казах. Но това е основно задължение, разбира се. И според мен тук, значи, защото говорим тук за публичния сектор и за държавни органи, най-общо казано, според мен има така три важни направления, по които може да разсъждаваме. Значи, първото е, и вие го загатнахте, това е информацията, която те са призвани да събират. И те я събират, трябва да ви кажа. Значи, тя има и сегашна, има и стара, и с натрупване. Трябва специално по външно министерство да ви кажа, има страшно много информация. Невероятно. Включително и които, нали, ние, които сме работили там, сме писали, аз я знам, тя стои. Нали, но въпросът е, вижте сега, значи въпросът е дали някой иска да използва тази информация. Нали? Дали има капацитета да използва. Нали? Защото тя се сипе, а не всеки... Има състав, който да я анализира в различните министерства. Нали? За това става. Това е едното и второто, който ще я ползва. Дали пък тази информация не е против неговото его? Дали не го засенчва? Нали? Нали, неговото величие и така нататък. За най-високите. Ами за най-високите, разбира се. Да. Иначе информацията има. Така. И моженето на тези наши държавни органи също го има.
И никой не трябва да има съмнение в това. Да, това е първия. Да. Второто направление е, че за да стане той нещо всичкото, включително използването на информацията, значи трябва да има политическа директива. Трябва да има искане, поръчка да има. И въпросът е има или няма. И защо няма, ако няма. А то няма, очевидно. И разбира се, третия въпрос, главно направление, това всъщност е кадрите. Кадрите решават всичко. Как се издигат кадрите и така нататък. В областта на икономиката явно държавата се е дръпнала, защото разчита на така нареченото фирмено разузнаване. Те разчитат, че всяка една фирма има собствени... Ама това не е правилно. Не е правилно, защото тя фирмата нещо? За себе си може да си прави каквото си иска. Нали? Тя да. Трябва да развива такива източници. Да. Господин Солаков, аз ще ми кажа, значи аз съм си започнал моята професионална кариера, нали, преди външно министерство съм бил дълги години служител на, имаше едно време, външно-търговски организации. Точно така. След това съм бил служител на министерство на външната търговия. Като имаше такъв съм бил търговско аташе в Анкара. Да. Сега, значи тогава обаче моделът беше съвсем друг, защото беше планова държавна икономика. И даже ето и господин Желев, и той го знае много добре. Значи всеки един от нас търговските аташета, към него бяха прикрепени няколко външно-търговски организации. И той пряко ги обслужваше. Получаваше задачи и абсолютно, искания, абсолютно. И трябваше да работи. Беше специалист. Да, да, да. Нали, контакти и така нататък, непрекъснато с тях. Сега, при сегашното положение това не може да стане. Но дори и тогава, значи начало на тези търговци, ТИСовете, търговски и икономическите служби, имаше всъщност съветник, който беше вече с много по-висок ранг към Министерство на външните работи. И също ние имахме един период, в който тези, макар и много уредели икономически структури наши, всъщност те се назначаваха от външно министерство. И всъщност, според мен, точно това е правилното нещо. Защото те, естествено, че няма да фанат някаква частна фирма там за носа да е това. Ясно. Но те, точно те трябва да провеждат тази голямата политика. И точно това е направлението на икономизацията на нашата външна политика и дипломация. Така, тук трябва да прибавим, че в някои страни, и то в съседна Турция, за пример да дадем, имат и така нареченото дипломатическо разузнаване. Тоест, отдел за разузнаване официален към външното министерство. Такъв беше... Господин посланника, който имаше кабинет до господин Желев. Дългия. Как му беше името? Йелчин Орал. Йелчин Орал. Не Орал беше... Чилик, никого. Да, не е Чилик, не го бъркаме. Йелчин Орал, който беше, като се върна, оглави турският отдел там или дирекция за разузнаване, официална дирекция към турското външно. Не, вижте, ние имаме нещо подобно. Сега, все пак не сме съвсем... Значи имаше структури, сега... В момента не знам точно как се казва, но това беше така наречена дирекция координация и анализ, където там се събира информация и така нататък и така нататък. Но сега, тъй като и господин Симеонов знае, ние като премахнахме научно-техническото, то беше и икономическо. Абсолютно. Нали така? Защо не запазихме икономическия профил, господин Симеонов? Вижте, беше направен опит. Айде, научно-техническото... Беше направен опит. Вълци го яли. Част от научно-техническите разузнавачи минаха към икономическо. Но тук вече опираме до въпроса за заданието. Точно, и кой да задава? Кой точно да задава? Директивата политическата. Моята фирма или твой? Страха от службите беше панически. Той даже в определени моменти проличава и сега. Продължава. По отношение на председателството. Има натруфвания. Но има един друг момент, говорейки за икономически отношения и използването на държавата. Значи, очевидно в световен план има пренареждане. Тоест, неолибералният модел си отива и държавата, националната държава, започва все по-силно да заема своите позиции в отношенията. Пример за това са, разбира се, самите американски щати. И търговските войни сега последните. Особено сега, Особено сега. Ако забелязвате, той в последните си посещения нищо друго не правеше, освен да продава оръжие, което е да продава втечнен газ, което има, и сега да налага санкции. И сега митническа война. Да. Стомана, умение и всичко. Всичко това говори, че има едно преобръщане в международните отношения, което в България въобще не се чувства. И не искат да го почувстват. Нали, тя, че имаме търговска война с Съединените щати, с Западна Европа,
Това може да е сигурно. Тя започва войната, да. Тя да, за това Британия, Великобритания напуска, за да има свобода в своите действия. И което е най-страшното, че тази търговска война няма да допринесе за световен мир, а обратното. Навлизаме в много остър период. И тук стигаме до най-важния въпрос. Готови ли сме ние пред задаващите се предизвикателства да реагираме с точна информация? Аз пак се връщам на докладите на нашите служби пред комисията там по енергетика. Много стройно. Мисля дори, че ДАНС беше някакси по-така блед в своите изяви, въпреки че те трябва да са по-активни. Разузнаването беше много така. Самия факт, че от 2010 година, значи 8 години, те са пращали доклади при три правителства. При първото, второто на Борисов, при Орешарски и сега при третото на Борисов. Значи представете, КТБ и това, насякъде е течала информация. И въпреки това, изведнъж се излезе премиера и каза, аз съм страшно неинформиран. Чакай бе, какво си неинформиран? Покойният Кръстю Петков ми разказал една потресаваща случка. Отишъл на среща с кмета Борисов, нещо да му разказа по същество. Кмета си играл с някакво швейцарско нощче и он е му говорил, накрая кмета го попитал, бе, виж, какво нощче имам тук. Той изобщо не слуша да нищо не е слушал. Говориш. Абсолютно, да. Е, как ще чете? Той не слуша, па ще седне да чете. Плюс това той има много задачи сега. Той трябва да обуздава Балканския възход. Вижте сега, понеже започнахме за това нещо, и аз пак искам да... Но да говорим за соцстраните. Мен това ме интересува. Бъдещите, бившите соцстрани. Да, не, само един пример да ви дам. Значи той показва, нали, когато някой има желание да я ползва тази информация, че може да я ползва. И че нашата дипломация, тя не е само такава фасадна и паркетна, нали? Тя е икономическа дипломация и, например, не знам, може би заедно бяхме по едно време в Истанбул, когато ставаше въпрос за фактически за Симпоток, за газопровода. И когато тук се говореха, това не мога да стане. Това е абсурд нещо. Какво е, аз нали ме уволниха заради това? Да, не може да стане. Така, те ме уволниха, Иван Костов ме уволни. Да. Господин Сулаков, значи аз имах една поредица в продължение на 3 години и тя беше част първа, част втора, част трета. Нали? Какво става с Симпоток? Нали? И пък тази информация, тогава имаше един наш вице-премьер, сега няма значение кое му името. Бакарджиев, как му е? Да, добре, да. Той дойде там, правише се така, на велик... сега, не, да кажем, той сега, аз политически не правя политически оценки, но в кабинета му имаше една огромна карта, на която всеки ден това, което получи от мене, там го отбелязваше. Докъде е стигнал? Така беше, така, много голям така, интерес. Това ви казвам, че ако има желание... И много активни мероприятия чрез тайните служби за саботирането на Синия поток. Защото Иван Костов беше разбрал, че ако мине Синия поток, тук е този украинската връзка се дезавуира. За това става въпрос. Ето за това става въпрос. Дори горхия посланник го беха впрегнали Виктор Вълков да разнася статии по... Значи нещо друго. Ако разсъждаваме от днешна гледна точка, значи този ЧЕС, в сравнение с Симпоток, е една прашинка. Нали? Ясно ви е за какво става въпрос. И сега тук с нашия приятел, господин Желев ми е свидетел, Васил Филипов, спориме дали ще стане Южния поток. Той твърди, че няма да стане. Аз подозирам... Турския. Той вече турски, не е Южния. А те правят трави, слагат. Той вика, няма ефективност. Абе, първо... Ти си с две страни, които не държат на ефективността. Те държат на пропагандата, на утвърждаването си на власт. Те ефективност не ги интересува. Пари има, както казва, за такава работа. Той ще ти прокопае провлак през Босфора, там, през къде беше, през чекмеджето, само и само да каже света най-големо, най-големо летище строи сега. Една държава, която няма достъп до такова нещо, ти вкарваш... Една голяма тръба и тя оттам продава. Да. И в края на краища ние останахме един страничен клиент. Наблюдаваме само. Да, бяхме се наточили да бъдем разпределител. Къпчета. Господин Желев, вашето мнение по въпроса, вие бяхте свидетел, когато тук от общността в Чехия, Унгария са се оплаквали директно с КАТ, заради това, че безобразие на наши дипломати, на наши политици, на местна почва с нашите диаспори там.
с нашата църква, емисари на ДПС отзовали се в дипломатическите мисии, нашите гонеха християнските църкви, изискаха да ги затварят. Откъде на къде и никаква реакция. Би трябвало поне разузнаването да има някакви сведения, които да ги пращат тогава на това. Но нямаше. Идваха тук от частни лица оплакване. Помните ги, от свещеници. Много добре знам, от Прага. Да, от Прага и от Будапешта. Тук Радко ни е разказвал за истории. За Румъния арестуваха един наш бизнесмен и го вкараха в затвора. Ние мълчиме тук. Ние не работиме в тия страни, по-точно. Не казвам, че трябва да ги шпионираме кой знае какво, но поне да информираме тук властта. Така ли е, господин Желев? Ами, ако не от агентурни източници секретни, много хубав анализ, съпоставка на фактите и прогноза може да се прави на базата на официални източници. Въпросът е къде да ги търсите. Точно, ама разбира се, аз за кога говоря. По тия какви агенти, сензационни пропагандни информации, които излизат и ние като папагали превеждаме дословно, даже не ги превеждаме както трябва и ги пускаме като новини. И човек се фаща за главата, как може да вярваш на такава дезинформация. Последен пример, който ми идва в главата. Да, да, дайте пример, това е интересно, вчера, директно. Да. Така наречената първа новинарска телевизия в България, Европа, паднах като чух във връзка с историите на Нафтогаз и Газпром за транзита на гъста. Украина била спокойна, защото само до края на месец март тя договорила вноса на 60 милиарда кубически метра от Полша. От Полша. От Полша. Да. 60 милиарда от Полша договорила. И това го повтарят на всеки кръгъл час като новини. Оставям на страни грубите печатни грешки в тия надписи, които... Господин Желев, вие сте човек-анализатор. Аз съм точен човек. Не усетихте ли от известно време телевизия Европа какъв център създаде? Създадоха Коритаров, Антон Тодоров. Не. Антон Тодоров вчера нека се похвали... Създадоха свободна зона. Да, не, да, да. И зона документи. Така. И вчера... Те се събраха преди вчера, преди националния празник, двете славейчета, Тодоров и Коритаров, и се надпреварваха да се хвалят как на другия ден, 3 часа ще говорят, че Русия колко зле ни подейства. Представи, тези правят реклама. Как на другия ден ще говорят срещу Русия, срещу това, че ни е заробило. Това първо не е никак професионално. Второ, толкова е съшито с бели конци, но явно някакви пари са отпуснати, някакви програми. За съжаление, подозирам пак и премиера, защото него го взеха на едно интервю, го взеха и той горе-долу им подакваше на Коритаров за тия там балканските въпроси. Но най-смешното е, че вчера започнаха репортажа си за 3 март с репортаж за културата във Франция. Да. Ето, това е на тях първа тема беше. Националната телевизия... Да, да. В това тя пък е... сутрин да. С култура ли беше? Да. Беше? Да, те пасат царе. Един детайлен преглед на Брест-Литовския мирен договор. Където сме победили Съветския съюз. Да. Да. Съюз с Еди кой си и Еди кой си. Може ли да бъде? Господин Рубин така е казал. Да. Трябва и там се дава. Това са опорните точки. Кажи. Сега, тук стана дума. Последно, според вас... Сделка има ли или няма между ЧЕС и ДИНК? Аз казвам, че са, има. Икономисти има. Сделката е приключила. Това се казва. За мен сделката е готова. Сега отива там да разискват дали българската държава може да участва с 33 този наричат го контролен пакет. Той не е контролен. Това е спираща клауза или как беше... Стопираща. Да. Блокираща. Блокираща, точно така. Да, обаче тя трябва да е 34. 34, защото там е стопир трети от правителния съвет и така нататък. Така. Сега, нашите служби, за които вие говорите двете, от есента на миналата година са пратили 4 информационни справки до инстанциите, включително до Министерство на енергетиката, кои са заявилите участие, кои фирми, какво, що. Питам, как се нацаква цените? Всичкото е разказано. Да, да. Така, те се правят сега, че не са били информирани, за пръв път чуват. Днеска Делян Добрев каза... Аз половин остав признах. И аз бях изненадан. Да. Абе, какво ще изненадате, бе? Хората са ги писали. Господин Слаков,
Теменушка Петкова е била много добре информирана от тези четири справки, които са пратени есента на миналата година от ДАНС и Държавна агенция разузнаване. Ами, защо си подаде тя оставката? Да, защото познавала Гинка. Айде бе! Не може ли само 5 минути на кафе да се съберат някъде и тя да каже: Гинче, слушай, освен тебе участват Хикс, Игрек, Зет и така нататък. Техните оферти са така и така. Доколкото знам, финансиране са им обещали еди кои си, еди кои си. Вижте, това е същото. Защо сега няма да бъде приятел остатък? Нека да бъдем обективни. Никой от нас не разполага с цялата информация. Нито с търговските условия, нито ние какво са. Всъщност трябва да осъдиме държавата. Така ли? Държавата не си е гледала интереса. При две частни сделки държавата по принцип няма интерес. Интереса е, държавата е абдикирала от своя интерес, след като са продаден контролния пакет в дружествата. Разпределителните дружества. И изхождайки от тая позиция, какво мога да направи държавата? И там Гинка мога да се изключи това и като и седнат на врата за два месеца, ще си купи държавата от нея дълга. Но тя се отива в сряда в Прага да пита дали може нашата държава, ако ЧЕС разреши, а ЧЕС са казали, че няма да допуснат. Защо трябва Гинка да пита? Няма ли българска държава? Няма. Това е българската държава е нищо в тази сделка. Това трябва да разберете. Не. Значи, първо, това е... Не, става просто, че това е от елемента на националната сигурност. Много си това е. Нямаме система, с която да ги оценяваме на тази гледна точка. Където казахте, който го е продал ми, значи държавата, тя не е събирателно понятие. Там има конкретни лица. Който е виновен да си понесе отговорност. При нас е загубена обратната връзка между инстанциите, които са потребители на информацията на службите и трябва да реагират в съответствие с това, което им се препоръчва, казва, и задачите, които се поставят на тия служби. Те са сега в неведение по какво да работят. Да, те да, не знаят. Точно, от правителство ще кажат така и така. Предстои еди какво си, еди какво си. Моля в срок до еди коя си дата. Искаме да получим подробна информация за това, това, това и това. Вижте, точно така. Става въпрос, трябва да има една яснота. Обратна и понеже, нали, казахте там колко доклада са изпратени, може и повече да са били. Може и повече така, да са. Те да са, сигурен съм, че са професионални и разбира се, тези доклади, дали ще бъдат засекретени или не, това решава този, който ги е направил. Но на този фон ми направи впечатление, че някаква такива бележчици там в Народното събрание, нали, бяха вкарани, нали, който някой ги е засекретил, нали, в който няма нищо секретно. И въобще става една... Аз искам само да ви кажа, ако беше така на място тази, тя е според мен е много свестна министър, всички я хвалят, тя трябваше поне да каже, тя каза, аз ги познавам и затова си отивам. Да беше казала като какви ги познава. Поне да беше казала като с лошо или като с добро ги познаваш. Нали? На ние не разбрахме тя, освен че ги познава, какво мнение има добре, за тия. Това, че ги познава, какво значи това? Да, това нищо не значи. Като какви ги познава. И второто е, представете си тезата. Хипотезата, да. Думата ми е трудна. Хипотезата, че една чужда, примерно, разузнавателна централа решила наистина, както казаха някои наши ръководители, да свали правителството. А защо да не реши? Изважда 300 милиона и почва да се ги разиграва тук. Тя после ще се ги изкара. Имат пари, както каза Байганю, Бол прави преврат тук, каквото и пако сме го гледали на ново. А вижте, и като капак на всичко път заради тази Гинка... Да, не, аз не казвам, че е истина, но хипотетично. Значи се подразбира, че всъщност тази оставка, тя всъщност тя е била подсказана от някого, нали? Да. Нали, той се обажам се аз... 100% той си призна премиера, че той да, е казал. Аз ви се обажам, питам господин Солаков да подава ли оставка и вие казвате ми... И казваш защо. Да, нали, и ти казваш... На него му е казала друго. Той казва, ти прецени, ама вие като ми кажете ти прецени, то е ясно. Тя му е казала, не, има нещо не уред и затова искам да се оттегля, докато още не. И така. Крайна сметка от цялото нещо излезе, че няма кой да бди и да контролира и да опазва националния интерес. Е, това може ли? Това се, може. Това се, да, това продължение на това. Той подаде топката. Да. Господин Слаков, и вас ви питам. Не, той, питам може би има кой да вдима,
България, да, България, да, в кои области има приоритетен монопол в света, няколко продукта са. Знаете ги кои са? Киселото мляко, розовото масло и лавандуловото. Ние сме на второ място, делим с Франция, световен производител. Че парфюмите френските от нашето се правят, разбира се. Знаете ли, господин Солаков, че под носа на държавата турски експерти и делегации обикалят като хрътки навсякъде и душат за нашите търговски и производствени тайни в Казанлък. И отсекъде ни отстраняват. Да. Онзи ден 150 души делегация експерти от Института за земеделско развитие в Одрин, където вече от 3 години развиват опитни полета с лавандула, скриват, че искат да конкурират България на близките пазари. Да ни отнят. Има търговска тайна, има и производствена тайна. Аз изпомням 1991 година собственика на Рено Перно Рикар, французин, сме ходили в завода в Лясковец, шампанско, където правят Лясковец, завода, избата. Директора беше... Пеливото вино. Лясковски букет бяха разработили наше шампанско с 23 билки. Вие се нямате представя какъв елексир. Оня падна французина, ви каза, пръв път пия такова чудо. Кажете ми, вика сега как се прави, какво се прави. И он каза, първата билка еди коя си, втората билка еди коя си, за третата трябва да платите примерно 500 000 евро начална такса и за да ви кажа петата, шестата, трябва да сключим договор за кооперирано производство. От нас продукцията, от вас пазарите. Така се защитава търговска марка тайна. А тия в Казалък са били онзи ден 150 души. Ами друг още по-очебиен тук, ние от колко време говориме за навлизането на турските медицински кадри в България, нали? Превзеха болници, превзеха рекламното време. Вие виждате по BTV всеки ден има една дама, която ни пробутва турски хирурзи, турски такива, защото явно там получава някои пари. Ами това с изтичането на тия 200 милиона в чужбина, вие какво се смятате? Кои са тия лекари, които са отишли, както казва министъра, създали са си кабинети и изтеглят тук пациенти? Ами първо почнаха изтичането към Турция. Естествено. После, вижте кои са там, тъй като те са не само турски, и може би са и наши граждани, особено наши лекари с европейски паспорти, те могат и в Турция да направят такава болница и да ни сточат. Ама те имат защото те са членове на Европейския съюз. Ама имат лоби тук в лицето на висши държавни чиновници. Аз съм сигурен, че тия пари голяма част в частния сектор отиват при тях. Те ни правят реклама всеки ден. Да. Рекламен агент на турското здравеопазване, който пропагандира колко са хубави турските болници, как всички български мюсюлмани да отиват там, ще ги лекуват. И организират с рейсове, ходят там и после ни дават пастури. Областният управител валията на Разград, който за един полип, където може всеки селски фелчер да му направи тая намеса, отиде в турската болница в Одрин и страшна операция, бе, господин Солаков, бе, да го съжалиш. Аз му казвам Гечмиш Олсун, ама той можеше това при един фелчер да си направи тази операция. Това е друго. Там, ако иска да плаща, дама. Въпросът е ние да не му плащаме. Защо се рекламира? Да, да. Това е, защото има... Ние, от нашите вноски да не отиват. Това с гражданството е много така. Има си много лекари, които са от турски произход, но с двойно гражданство и спокойно точат пари по европейските тия програми. Сега, нали е излезъл някакъв именен списък. Можеш да провериш дали си чист турчин. По кой въпрос? По интернет. По кой въпрос дали си чист? Чист турчин гражданин. А, да. Но това се прави, знаеш защо? За да им се даде двойно гражданство. Да. И турско, нищо, че живеят в България. Ние след малко ще говорим за това как ще им го дадем лично. Да? Ние ще им го връчиме европейското. Но да пуснем зрители. Уважаеми зрители, извинявайте, че закъсняхме. Но тъй като разговора протече малко по-оспорво. Но добър ден, заповядайте. Господин Солаков. Да. Просто трябва да се обърне внимание на това, че никой не се стреми да бута правителството, а правителството от неглижираното си действие спрямо историята с ЧЕС, трябва да си носи последиците. Откъде на къде 2013-та имаше такива брожения, такова недоволство. Целият български народ им говори, че не иска тия ЕРП-та да остават в България, че трябва да се вземат
в държавни ръце, те обръщат гръб и не се интересуват какво се случва. Аз не вярвам, че това става в без тяхното знание и се говори за големи комисионни и за това как могат да се придърпат много пари по този начин. Така че да не гледаме наивно на тия работи. Добре, госпожо, разбрах ви. Следващия зрител, добър ден. Ало, ало, добър ден. Ало, добър ден. Господин Солаков, здравейте. Здравейте, Реджеп, ти ли си, бе? Точно така. Първо, докато не са грабнали другите, да, ваши приятели, искам да честитя, понеже вчера не можа да се обадя, не успях да се обадя, господин Солаков, да честитя на всички българи, които обичат тази хубава земя, тази хубава България, празника, който мина, който беше вчера, и на вас също, и на всички българи. И само два въпроса. Много ба моля някой от вашите гости да ми отговори. Господин Солаков, когато са подписвали тези договори, през коя година бяха, нали? Забрави точно, през коя година. Кой е подписал този процент, когато държавата е имало право, така да се каже, на блокирване? Правителството 24... на Симеон Сакскобургготски и ДПС. 24-та. Така, края на мандата. Да. Благодаря ви, това искаше и исках да знам, да чуя от ефира. Тази блокираща квота, която има от държавата, кой е направил така место 34? 33, да, после е направил Бойко Борисов после. Така. И следващото ми мнение, господин Солаков, и приключвам. Абе, другарката Нинова, госпожа Нинова, класната ръководителка, последно време гледам нещо много изнервена, бе. Тя като чуе нещо, което не е удисва, става, бяга от пресконференции и така нататък. Но, хубаво предаване ви желая до края на... Добре, Реджеп, благодаря ти и на тебе хубав ден. Добър ден, заповядайте, ало! Добър ден, Иван Симеонов, се обажда от София. Казвайте, Симеонов. Да, искам само да допълня. Ленин е казал, че електрификация плюс съветска власт е равно на комунизъм. Аз бих допълнил, че електрификация плюс български капитализъм е равно на шизофрения. Добре. Относно Чес и Гинка, така стана, че слушах всичко възможно по телевизия. Та си седа вкъщи. И дори службите да си свършат идеално работа, и дори Бойко Борисов да е прочел внимателно, което е много малко вероятно, защото той едновременно в два самолета и едновременно открива две неща. Той е като субатомна частица. И двете неща да са случили идеално, пак Чес и Гинка щяха да си остават, недосегаеме богове. Защото са частни. На всичкото отгоре, Чест не е частна, е държавна. Но за нас се явява частна. И както Волен Сидоров сполучливо казва, когато една държавна, държавна компания приватизира нещо в България, не е приватизация, а колонизация. Така че, в името на частната собственост, всичко е скрито и покрито. Няма никаква прозрачност. Господин Симеонов, вие да не сте от ония гадове, за които говори премиера. Най-малко. Не, аз съм от ония гадове русофили. За това ви питам. Да, аз съм от ония гадове русофили, за които вашия лидер казва, че съм пещерен русофил. Ма има нещо такова. Има нещо такова, че сте пещерен русофил. По-добре пещерен русофил, отколкото черен неблагодарник, както Антон Дуров, както Александър... Знаете ли какво стана, каза Александър Юданов? Александър Юданов, всички са го слушали. По първа програма той заяви: българо-турската война не е освободителна. Слава Богу, че беше Берлинския договор. И мене ме наричат национален предател, а него не. Но както е да превърша за чест. Значи, когато са частни лицата, ама те са богове, ама всичко е скрито, нямат право да погледнеш. А било по английското законодателство. Това говори, че държавата не може да упражнява своя суверенитет. Това е също цена капитулация пред частната собственост. Добре, разбрах ви. Сега се сетих за Александър Юданов. Го познавам аз преди промените в България, когато беше дошъл в Полша
на гости на нашия кореспондент на София Прес и когато имал Писателския съюз го беше пратил, му беше дал командировка за хотел и там, каквото трябва. И той отиде да спи при своя приятел там, нашият кореспондент, след което го прати да му вземе фактури от хотела, че е спал в хотела, за да си оправи парите. Ето такива хора управляваха после България. Ужас. Който крадеше от най-малките неща там. Представете ли си? Явно е била успешна сделката, защото след това беше посланник там. Посланник и след това вино се продаваше там, апартаменти имаше някакви дълъри. Имало е натрупвания преди това. Имало, обаче той остава в историята, че какъв беше денят на българската демокрация. Един хубав ден за българската демокрация, елепа за него, имаше много хубави дни. Чакаме го този ден. Добър ден, заповядайте, ало. Ало? Да, слушам ви. Искам да попитам, защо нападате турските лекари и Турция? Кажи сега, кажете сега вие какво имате да кажете по въпроса. Имам да казвам, че просто като не се знаят някои неща, не трябва да се коментират. Ами нали видяхте какво стана в медицинския университет, където се оказа, че една банда там, включително с турски студенти, са раздавали срещу пари, са раздавали фалшиви дипломи, фалшиви изпити. Това нещо не го ли гледате там по Господари на ефира непрекъснато? Гръцки студенти са замесени, турски студенти, за турските студенти не се изисквало дори изпити, само и само да донесат валутата и направо да станат доктори. Халал му на Ердоган такива доктори след това, които ще... Те са поплатени 50 000 евро на парче. Да, това е, господине. Вие така нямате достатъчно информация. Ние тук сигурно... въз основа на факти говорим. Иска да благодари на някой лекар конкретно. Ало! Не на лекар. Кажете, ама не, никой не казва, че са лоши лекари. Тук не ги смесвайте нещата. Казвам, че тук използват вратичките в нашето законодателство, за да източват касата и вече я източват не само у нас, но виждате, че и в чужбина. За това говорим. Сега по-добре ли сте в информационно отношение? Не, просто не трябва една цяла държава да се заклеймява. Ма каква държава? Говориме за бушеници. Тя държавата не се състои само от мошеници. И само от Ердоган. Добре. Изобщо разсъждават някои хора с не знам с какво. Господин Желев, виждам... Господина каза, не трябва да се заклеймява. Господине, казаното от валията на Разград, Гюнай Хюсмен, че България на светлинни години за Турцията на всеуслушание пред турските медии е... назад светлини години от Турция, че не може да става и дума за някакво съмнение, че турското здравеопазване на световно ниво и той препоръчва на всички тъпа-тъпа да отидат до Фодрин да се лекуват. Това не е, не е ли злепоставяне на цялата държава? Ние си знаем кусурите. Борим се с тях. Но да говориш пред турската преса, ти си виж държавен служител. Ти не си собственик на някаква кравеферма, каквато той има огромна, заедно с уния необятни жита и ловни стопанства. Ти си областен управител, ти си министър-председател на област Разград. Ти си български служител. Ами как спокойно? Нищо, значи това, господин Слаков, значи това за злепоставянето пък ме кара и наистина ние все по-често трябва да обясняваме на нашата общественост всъщност за какво става въпрос. И последната пропагандна кампания, така наречените фалшиви новини, господин Желев, вашите любимите, беше преди 10 дена в едно турскоязично издание, нали, на известен вестник. Всъщност се прави разграничението в подхода на Европа и въобще на света и в България, тук към Турция. Нали, и това злепоставяне. Значи от една страна... има приемане на реалностите такива, каквито са. Тоест Турция такава, каквато е. Ние сме длъжни да я приеме точно такава. И, примерно, не трябва да казваме нищо против операцията Масинова клонка в Сирия. Нали? Че тя ни защитава нас от тероризма. Цяла Европа. А пък всъщност позицията на Европа, ерго на София, е, че Европейския съюз
ерго и България, всъщност това е най-сигурната граница на Турция, която не може да се сравнява нито с Сирия, нито с Ирак. И, а втората гледна точка е, че всъщност се трябва да, всъщност, че има така нереалистични подходи, емоционални подходи, нали, които критикуват Турция, които говорят против това, че там не се спазват човешките права, че няма медиите са запушени, че журналистите са в затворите, че всъщност трябва да се промени моделът и, този, и режима, който управлява, за да има някаква перспектива Анкара да влезе в това. А в същото това... време, в петък, значи оня ден, в парламента имаше изслушване на външната министърка и депутати зададе въпроса защо нашето външно министерство и правителство не реагира на кланетата, които турската армия е подложила райони на Сирия. И по-точно защо не реагира на това, че турската армия нарушава суверенитета на Сирия. И знаете ли какво... Че не се съобразява с резолюцията на съвета за сигурност. Външната министърка му отговори за източна Гута. Гута. Тя вместо да говори за турската армия, тя се оказа, че не знае за какво става въпрос. Да, кажете. Какво каза, много хубав тук тон по разговора, да, което казва и господин Димов, и вие, което казахте, да, въпросът беше конкретно за агресията и варварството в Африн. А тя ни заведе в Гута, да, да, а да, резолюцията, това го казаха и Рекс Тилерсън му казаха на Чавушоу, и Могерини им го каза, и постоянният представител на Русия в ООН Василий Бенезня. И иранците им го казват. Че резолюцията оплаща и всички, да, всички военни действия. Но какво искате Захариева, когато тя е дала нареждания на своите подчинени зад граница? Малко може ли да разкаже? Да, да, разкажи. Ще помолим режисьорката на предаването да ни пусне едно покритие. Как се отбеляза деня 3 март националния празник? Е, първо да свършим с това. С Сирия, защото забелязвате... Ама то става дума за Сирията. Не, аз да се върна назад и ще продължим. Забелязвате, че явно има координация между външно и между медиите. Медиите говорят само за източна Гута. Тоест, да. Те явно си имат автоцензура, защото така са им казали. Ама не вижте, може да пропускаш ти. Вижте, господин Солаков, значи, дайте да кажем сега, понеже, нали, каква е пропагандата на Анкара. Значи, тя се позовава на хартата на ООН, член 1-и, и член 51. Е, иска да се изкара жертва на агресия. Момент. Значи в член 1 е записано, че, нали, страните имат право на ефективна колективна защита срещу заплахи за мира и сигурността, и в което трябва да действат заедно. А пък член 51, че, нали, държавите имат право на индивидуална и колективна реакция при евентуална заплаха срещу тях и агресивни действия, така, което го няма в случая. Второ, те са длъжни незабавно да уведомят за това нещо съвета за сигурност на ООН. Трето, от там нататъка всички действия са под егидата на съвета за сигурност на ООН и така нататък, и така нататък. Което тук няма нищо общо. И всъщност това, което става сега в Сирия, за пореден път поставя един много голям водораздел между, най-общо казано, Запада. Значи там флагите и Европейския съюз, и НАТО, и САЩ, и така нататък, и Турция. Значи има четири, според Турция има четири терористични организации. Това са Даеш, това е ясно, нали, ПКК, Кюрската работническа партия, така наречените гюленисти и сирийските кюрди. Само че тия последните две за нас не са терористи. Никой. И най-лошото е, че ние и като България страдаме от това нещо. Та, че и по едното, и по другото, в турски задани има български граждани. Все и заради сирийските, да, все още. Да. И заради гюленистите. А другите си ги взеха. И Франция, и Германия. Да, и си ги взимат после. Сега двамата гърци са заложници, да ги фанаха войничетата. Да, утре ги съдат. Дайте ни пилотите на хеликоптера, ние ще ви върнем войниците. Това не ви ли връща към средновековието, бе, господин Желев? Едно време така са се уреждали отношенията. Няма, господин Солаков. Да. Аз искам малко да, преди да навлеземе отново в нашата южна съседка, в странните, да кажа нещо глобално. Смисъл такъв. И американската нова ядрена стратегия за национална сигурност
категорично няма нищо в нея за ОНЕ. Има защита границите на Съединените американски щати, територията, и в новия момент защита на американските интереси по света. Защита с ядрено оръжие. Отговора на Русия какъв беше? Отговора още по-модерни оръжия, да. Отговора на Русия беше: веднага отговаряме на всеки ядрен удар срещу нас и ядрен удар при условие, че е поставена под заплаха сигурността на Москва. Дори с тактически оръжия. Всичко това идва да покаже едно, че Никой не бръсне ООН-ето за нищо. ООН. Да. Те, ако беха с авторитет, до сега трябваше да има сини каски в Сирия, а не да се бият другите. До Захариева, и всичките сме работили горе-долу и знаеме. Това нещо нито тя го е написала, нито тя го е измислила. Това говори за нивото на нейните съветници. Добре, Желев, да, кажете сега, че нямаме какво? Време. Давайте единственото, видеото, което тя за Африн спомена 5% от времето, беше, че Турция е била заплашена и има право да се защити. Ама не, защото... не е така, ама не е така. Ама чакайте сега, тя цитира. 170 ракетни нападения е имало територията на Сирия срещу турски градове, при което имало големи разрушения и човешки жертви. Пълна глупост, такова нещо няма. Първо Ердоган потвърди, че 700, после станаха 200. Рекс Тилерсън каза преди месец и половина на Мевлют Чавушоглу в Брюксел. Абе, Мевлют, какви ракети са паднали? Една ракета не е паднала от Сирия върху вашите градове. Господин Желев, значи какво е пропагандата? Значи той се беше изцепил. Ама Захариева каза 170. Това е го пише посланничката, бе. Тя това и го пише. Кой мислите, че го пише? Ердоган се беше изцепил, че са завзели 1000 села в Африн. И те турците му се смеят. Вие имаме толкова села. Има ли толкова там? 1000 Не, села казвам. Да. Дайте видеята, да, защото... Ами с кое да почнем? Да почнем с позорното, срамно отбелязване на националния празник на България от генералния консул на България. Подчинения. Не, това е добре. Това е посолството в Анкара, мраморния салон, коктейл, онзи ден по случай националния празник. Надежда Михайлова, военното аташе. Тя черно. Да, тя е. Ето я, да. Не е по блузка. Това блузка, бе. Не, каква... Сега, интересното тук кое е, че е уважен от вице-премьера Фикри Ашък, който е до миналата година в първото правителство на Йылдырым, Бинали Йылдырым, беше министър на отбраната. И като идва тук, изпълняват се химни, музиканти поканени. Режисьорката на предаването, която е проявила интерес и се изобщили от друго място, твърди, че сред изпълнителите там на маршовете, на химните, е и певецът, който изпълни по задача на ДПС оня пасквил кич с Райна княгиня знамето. Да. Той е бил поканен от Надежда Михайлова лично. Лично. Това ми беше казано. Ами тя нали е там роднина с такива певци вече? Ето го. Ашък. Вице-премьера. Да. И сега най-важното. Ашък съобщи в посолството, че България поддържа приемането на Турция, официално каза той, приемането на Турция в Европейския съюз. Доколкото знам, такова решение на правителството няма. Нашето правителство няма такава позиция. Е, защо тогава Шък и посланничката не е реагирала? Не тя да му го е казала. Сигурно тя му го е казала. Как може такъв скандал, господин Желев, да остане незабелязан от правителството? Нали тук референдуми се събирахме да правим... Сега в интерес на истината, тя казва, което го каза и на срещата с министра по европейските въпроси, който преди 10 дена даде един работен обяд на всички посланици на Европейския съюз, акредитирани в Анкара. Тя каза, че трябва да се поддържат отворени канали. Да, ма, това е ясно. Да, но това не е решение. За да каже той обаче в частен разговор, тя мога да му е казала,
Нашето правителство ще ви поддържа. Тя повтаря думите си, които казват... В момента, когато Брюксел казва, че дори срещата този месец е под въпрос, във Варна може да не се състои, ако продължават тия... Остава въпрос за диалог, а да, не за членство. Да, да. А вече ние обещаваме членство. С Гърция нещата. Да, обещаваме визи. С Кипър. А, същата визи. Тази надежда, да, беше обещаваме преди 3 години, да. Фодрин... Да. При предишния смешко, който беше валия преди този сегашния Гюнай Йоздемир, приятеля на разградския валия, а контакта между тях и сътрудничество се осъществява от генералния консул Фодрин Васил Вълчев. И моля с ваше разрешение да видим от вчера скандалното, позорно честване на българския национален празник в Одрин, организирано от генералния консул Васил Вълчев. Първо започва църквата Свети Георги. Литургия от Александър Чакарък, нашия свещеник, който между прочим е турски гражданин. Той трябва да бъде. Трябва да бъде, да бъде. И той трябва да защитава турската теза. Да, защото да, иначе ще изсвръкне като човек, който извършва пропаганда. Какво е... Какво е, кажете по-кратко, какво е, за какво е литургията? За националния празник ли? Да, от тук ето го този плешивия Вълчев с преводачката ги закарва след това на в ресторант в Караач Махалата. Такава не бях чул, но както е, Черното дърво. И поканили 15 души танцов фолклорен ансамбъл от Първомай да отбележат с хора и ръченици и песни. Ето ги там, Мартинич. Караач от другата страна на Марица, това всъщност е, което след Лозанския договор е дадено на Турция, там е и паметника на... Добре, ето го сега. Там е ректората на университета. Какво казва генералния консул? Ние имаме и на български звук, но аз ще ви разкажа. Тъй като са убити много турски войници при освободителната операция в Африн, аз забранявам изпълнението на забавната програма и второ, моля всички да станат гости с едноминутно мълчание да отдадем почет към памета на загиналите турски войници в Африн. И ще ги видите как стават покорно нашите момичета с носиите. Накратко казано, вместо да почетеме памета на загиналите за нашата свобода, те... Ето ги облекли са, те готови да правят хора и ръченици, и той им казва, няма да пеете, защото аз обявявам траур. Ами вижте, той всъщност повтаря това, което Зоран Заев направи в Анкара. Нали? Той гледайте, също, драги зрители, гледайте. Поднесе позор! Там, да, за, позор. Тези, за жертвите, а пък също време Турция подкрепя Македония за членство в НАТО. Нали? Mm-hmm. А за НАТО там нещата ясно. Добре, имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Господин Солаков. Да! Да, слушам ви. Добър ден и честит празник на всички вас. Добър ден, Сашо, казвай. Ами аз се извинявам, че ще задам въпрос за темата, която мина, но ако имате време, бих желал да го коментирате. Румен Овчаров е 2-3 дни обяви в едно предаване, че даже и сега Комисията за енергийно и водно регулиране може да раздели тази сделка, която е на ЧЕС и на Гинка, да я контролира, така че да защити българският интерес. Само че няма кой да чете в момента правата и задълженията на комисията, и затова парламента и министерството се оправдават. И кой го отнесе? Теменушка Петкова. Така ли е или не? Не мога да ви кажа. Ние не сме чак толкова, но ето господин Желев, защото той е икономист, мога да каже, ако знае нещо подробно. По аз това казах, което знам. Сделката е сключена. Теменушка Петкова за мен си подаде оставка само заради това, че... Да не се намеси правителството, да. Аз не казвам, че пари е присвоило и това. Тя снесла информация. Най-ценната продукт, това е информация. 5 минути разговор, едно кафе, да й каже кои са конкурентите, какви условия предлагат и така нататък. То е достатъчно. Добре, господин Николов, разбрахте, нали? Още един зрител и пригответе анкетата първата за анадолският характер на българската нация. Добър ден, кой е на телефона? От София Иванова.
Господин Солаков, вие се чудите кой им пише речите и какви ги вършат в Турция и Ежденски и проче. Но искам да ви кажа, че толкова до невежество е докаран българския народ, че тая сутрин имаше протест в защита на лекара, който е убил някакъв в Пловдив, както вие някога защитавахте опит. Да, да, да. Подкрепи, не се промени закона и ето имаме нов случай. Да, да, знам го за случая. Суване. Добре. Дайте още един зрител. Добър ден, заповядайте, ало. Обаждам се от Варна. Казвайте. И предлагам депутатите от Обединените патриоти. Да? Да предложат промени в закона по отношение на смяна на електромерите. В момента на 5 години се сменят електромерите, което води само до фиктивна инвестиционна политика в тези ЕРП-та. И може с една фактура на целия град да се смени електромерите, да се отчитат. Добре, това е хубаво предложение, да много чуе някой. Дайте анкетата на Теодор. Преди 140 години се освободихме от турско робство, обаче освободихме ли се от манталитета на надолците? Значи, надолците нямат нищо общо с манталитета на българина. Българина, ние сме си друга географска ширина и си имаме собствен манталитет. Не знае защо прехвърляме нашите си проблеми и ги прехвърляме на някакъв друг етнос. Това е което мисля по тема. А имате ли самочувствието на свободен българин? Аз имам самочувствието на човек. Тая вселена, тия граници ги е създал някой. Не го обсъждаме. Ние сме родени на тази планета и тя е наша. Аз се чувствам гражданин на света. Това е което мога да ви кажа. А на 3 март кое е най-важното? На 3 март ли? Ами, някакси ми виси 3 март. 3 март е една бележита дата, но тя е много... Много може да говорим по темата. И в крайна сметка това не е чисто българска дата, нали? Говорим за една война, която... А че руснаците са намесени? Например. Това не е безкорисно направено и така нататък. След като е... проведена такава голема битка, значи вече е решен проблема. След... Как мислите, вие чувствате ли се свободен европеец? Еми, след като съм роден в България, се чувствам като другите българи европейци. А има ли нещо анадолско тук в хората, дето ги срещате по лицата? Ами, то вече отдавна сме забравили за... миналото за надолците и си живееме като българи, нали? Преди 140 години се освободихме от турско робство, а освободихме ли се от манталитета на надолците? Ами някои да, други не. Ами аз ви пожелавам да се освободите, ако не сте се освободили, защото съм украинка и така не мога да... Българите, какви хора са българите? Ами добри хора, както навсякъде. Европейци ли си? Ами европейци, какво значи европейци? Еми, маниери, култура, всекидневието, образование. Има навсякъде всякакви хора. И процент на много добри хора е много малък, и на много лоши много малък. Някак си така, средно сме. Добри сме, лоши сме, всякакви. Като украинците. Ама търпи се, търпи се. Не се търпи, обича се. То, нали, с любов всичко. А обичате хората? Да, да. Поздравете българите за 3 март като една украинка. Честит празник, скъпи българи. Освободили се българина от манталитета на надолците? Вие, младото поколение, виждате ли нещо ориенталско във вас? Не. И хора сте, младите хора? Еми... Какво мислите? Какво ви вълнува? Ми вълнуват ни поводите неща, съвременните неща, забавлението, училището горе-долу. За 3 март какво ще пожелаете на вашето поколение? Ами, пожелавам на всички българи да са все така добри, да помагат повече на хората и всички да се обичаме. Предимно и малко по-добър живот. Това мога да пожелая. Освободихме ли се от манталитета на надолците преди 140 години? Едва ли. Все още за най-голямо съжаление. Да, ако не и да се засилва по някакъв начин, защото... Има някаква обратна тенденция в цялата работа. Как се чувствате? Свободен европеец, свободен българин?
За сега не. Просто амбициите ми са да бъда, но никакъв случай не се чувствам. Добре ли е българина вече 140 години като свободен човек или някой каза, че даже по време на комунизъм пак сме били под робство? Разбира се, комунизъм си беше робство, но понеже казахте за менталитета, по принцип човек трябва да се бори за свободата си, вътре в себе си да се чувства свободен и да продължава все напред в тази насока. Какво ще пожелаете на българите на 3 март националния празник? Всичко най, както казахте, свобода. Свобода на мислене, свобода на действие, свободата е хубава дума. Кажем няколко думи за това, което сме обещали на Турция в тази среща, която може и да не се състои, защото за разлика от нас, Брюксел не тъй чак толкова любовни чувства към Анкара. Това ще бъде 26 или вече, господин? 26 марта, да, точно. Значи след 3 седмици. Смятате ли, че там, ние знаеме горе-долу темите, освен потвърждаването на това, че ще се дават още пари за утвърждаване, за опазване на границите и това, че ще се дават визи. За визите е въпросът важен, защото само ние така поддържаме темата за визите, а ние сме най-уязвими, ако се дадат безконтролни визи на турското население. Почвам, а пък господин Димов има какво да добави, сигурен съм повече. Преди една седмица точно, в рамките на тази масова кампания, наредена на турските дипломатически представителства, трите приоритета – еврочленството, преди срещата във Варна, борбата с Фетула Гюлен и военната агресия в Северна Сирия. Разпоредено име са опорни точки и всички ги устояват по буквата и духа на получените телеграми. Постоянният представител на Турция към Европейската комисия в Брюксел с ранг посланик Фарук Каймакча даде специална пресконференция, която ние показахме запис в предаването миналия понеделник край Босфора. И какво казва той? Ама мисъл над мисълта, той човек е финансов гений. Той предложи рецепта как да запълним дупката от вноските на Великобритания след Брекзит. Знаете ли какво каза той? Европа ще има най-голяма полза, ако се премахнат визите за турските граждани, защото близо 15 милиона наши граждани ще тръгнат из Европа като туристи и на почивка. Те ще залеят плажовете в Гърция, в Испания, Франция, ще напълнят музеите Кедорсе, Лувъра, Флоренция, Атина. Така, 15 милиона. Виждате ли каква примитивна пропаганда докъде са стигнали? Махнете визите, за да ви напълним джобовете с валута от турските граждани. Така, господин Димов, какво става сега? Ще ги пуснем ли? Ами вижте, да, за тази визова прословута либерализация, първо да напомня, значи, този процес стартира на 16 декември 2013 година, когато Европейския съюз подписа с Турция споразумението за обратно приемане на незаконно пребиваващи лица, или това е реадмисията. Което споразумение обаче е утвърдено от Меджлиса, но все още няма акт на Министерския съвет, нали, то не е прието и всъщност то не е в сила. Нали? А ние само тук си го дъвчеме, че е в сила. И вече възоснова на той нещо, на това споразумение, стартира процес за визова либерализация, диалог с Турция за визова либерализация, където има, то не е само спрямо Турция, то е само други кандидатки, страни членки, има 72 условия в 5 тематични групи. И до сега Турция не е изпълнила 7 от тези условия. След опита за преврат от 15 юли 2016, имаше един период на година и половина затишие по темата Европейски съюз. Но в началото на декември миналата година Анкара се активизира и създаде специална работна група. Да. Там са 4 министри. На външните работи, по европейските въпроси, правосъдието и МВР. И туризма, не, да. Не, и МВР. Вътрешно министерство. Те са изготвили един екшен план и този екшен план, господин Желев,
В началото на месеца беше връчен от посланик Фарук Каймакчи на Франс Тимерманс. Това е първият заместник-председател на Европейската комисия. И аз ще ви кажа сега вътре какво има и вече сам всеки може да си направи изводите. Те са 7 стъпки, които са посочени в този екшън план. Значи, първата е, че Турция ще направи промени в своето законодателство по отношение на антитерористичното законодателство или законите, които са, в смисъл такъв, че и досега в Турския наказателен кодекс е гарантирана свободата на волеизявленията, обаче които не надвишават нуждите на журналистиката и са с цел, нали, критични бележки. Но това нещо го няма в закона за борба с тероризма и то вече ще бъде включено там. И това искам да го преведа така да стане по-разбираемо за вашите зрители. Примерно, господин Солаков, вие като журналист, ако напишете нещо критично, вас няма да ви съдят по наказателния кодекс, обаче подлежите на наказателна отговорност по закона за борба с тероризма. Да, по извънреден закон. Така. Да. Примерно, ако напишете нещо против операцията в Африн, Масинова клонка, през нощта в 1 часа ще дойдат да ви чукнат на вратата. Ако не отворите, разбиват вратата. И бяха 1000 души в затвора за това нещо. Забелязвате ли как копираме тази хубава практика на Анкара? Вчера и оня ден се говори, че 4 блогъри са писали срещу патриарха Кирил тук и веднага са се появили от Данс и са ги арестували и са ги пуснали после. Да. Ние няма какво да научим от Ердоган, ще научим да, това. Да. Така, следващото, което е, че фактически Турция ще активизира дейността си и ще направи законодателни промени по линия на ГРЕКО. Това е групата на държавите, борещи се с тероризма. Тя, между другото, в България са учредителите. Тя през май 1999 година е създадена, а от 2014 всички страни членки на Съвета за Европа формално са членуват в тази организация. На следващо място Турция ще възстанови членството си в Интерпол. Сега да поясна. След опита за преврат, понеже започнаха да пускат много такива гюленисти, в кавички, в червените бюлетини, и Интерпол им гледа, господин Жерев, използвам ваши изрази, да си гледат работата. Каза, злоупотребява се, засипаха ни с такова и няма да им обръщаме внимание. И тук обаче има една самокритика. Значи, те признават, че ако той нещо са го били направили до май миналата година, щело да стане по-бързо, защото след тази дата вече не се решава от чиновниците в Брюксел, а всяка отделна държава фактически трябва да го одобри и ще мине повече от една година. Също така обещават от април да поетапно да пуснат паспортите с биометрични данни. Също така да направят промени в закона за защита на личните данни, включително и за регулацията на там на органа, който е надзорния. И също така, много интересно, това е последното предложение и то всъщност ни говори, че всъщност нищо няма да стане. Значи Турция в 7-ма точка за пореден път декларира, че не признава Република Кипър. Тя не я признава. Обаче, счита, че може да има някакъв правен диалог и евентуално, понеже Берлин бил изразил някакъв желание за посредничество, може да стане по линия на... Така, и как ще стане Турция член на Европейския съюз, след като тя е против Кипър? И това им го каза Туск и по този начин приключи въпроса. А пък ние играем една мюзевирска политика. Дали пък не, защото знаем, че Кипър и Гърция, докато са против приемането на Турция, няма да стане. Ние правиме точно мръсния номер. Ние да се правиме на добрите, на доброто Ченге, което вика, ние сме с вас да кяреме нещо, докато знаеме, че това няма да стане. Има един такъв момент. Аз съм това. Толкова сме хитри, има че няма на къде. За съжаление има, но вижте, голямата политика и дипломация винаги се показва, че такива ефтини трикове. Така, и се излагаме. Страшно излагаме се пред собственото си общество. Значи печели само с принципна позиция. Да, и нашето общественост... С такова да мишкуване и с залягане... Не може посланничката ни в Анкара да твърди, че ние сме готови, българската общественост е готова да приеме Турция в Европейския съюз. То в деня, в който честваме 140 години от освобождаването от турско робство. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало. Да! Казвайте! Честит празник
Благодаря подобно. Емар, Александър Иванов, честит Берлински договор, още Нойски мирен договор, той още повече ни даде свобода да му се честите двата договора. Искам да попитам и нещо. Слушам сутринта, няма да приемаме никой в Европейския съюз под натиск. Нашия министър-председател да не е натискал да се меси, да продължаем да се меси в Западните Балкани, да мислим, че са част от България. Да, разбрах. Господина Симеонов, балканската авантюра на българската дипломация и ролята на тайните служби. Аз смятам, че ние там бяхме признати експерти в областта на Балканите. На времето, разбира се. Сега, вероятно, също имаме позиции, но едва ли имаме тайни източници. Работиме предимно по обществено известни източници. Кажете сега, това, което каза и зрителя, това, което се разпространява като пропаганда и което се контрира от Брюксел все по-често, че тая няма да стане, която са ме замислили да приемем Балканите едва ли не след 1-2 години. Аз съм силно впечатлен, а и мои колеги от подчертания ендусиазъм на господин Борисов, да, в това нещо. Значи и той вижда логика, даже и последователност. Но те го и поощряват, различни кръгове го поощряват. Точно, и вика, ти си човека, който само може да го стори. Което вече, да, дава възможност за пълно разгръщане на неговото амплуа. Да. Но моето лично мнение се състои в това. Значи приказките, първо подчертан интерес към Балканите от всички международни играчи, големи, като почнеш от Китай, Турция, Русия, Щатите, Европейски съюз, подчертан интерес има. Но мен ми се струва, ако слеземе така на по-упростенческо ниво, че включването в Европейския съюз се използва като повече като пропагандно мероприятие, да се повиши интереса и да се обещаят и увещаят народите на Балканите, а всъщност отзад стои основната цел, а именно включване на нови държави в НАТО, тъй като там няма предварителни условия за НАТО. За НАТО има само евентуално съгласие на политически елит на отделната страна, продажния, разбира се, и ветото на Гърция. Иначе въпроса с НАТО е решен, за да може да бъде затворен целият вал, защитен по границите на Русия. И може да очакваме активизиране на действията и от двете страни в Черно море. Не е ли проява на коварство, уважаеми гости, това, че изтъкваме пред другите членки, защото ние сме инициаторите, от другите там, Вишеградската четворка, тие, които са малко по-неутрални, даже бих казал, по-различни. Не гледат с добро око тази наша инициатива, а пък и големите, като Франция, Германия. Не е ли коварство това, когато скрити заплахи отправяме? Казваме, дайте да приемеме Балканите, че отутре па-мало почне война там. Да, да. Помните ли уния войни там, дето се разсеба? Айде, вика, Европа, приеме тук, че защото са на границите. Това не е ли малко... Откъде ни идват такива идиотски идеи, да изнудваме ние останалите хора. Явно, че има и такива много големи великани на мисълта. Нали? Да, явно е съветниците са страхотни, господин Желев. Въобще не мога да ги стигнем, но само да потвърда, което вие казвате. Понеже стана дума за западните Балкани, кажете за западните. Аз тук искам само да кажа, Юнкер вече се дърпа, въпреки че Бойко обещава милиарди, той казва, нали знаете, като он е, дето беше сръбския политик, пари нема, действайте. След това, Косово, Албания искат да се обединяват. Как ще се обединят в рамките на Европейския съюз, не знам. Сърбия се дърпа към Русия, Македония флиртува с Турция. Къде е кохезията, господин Желев? Кажете. Няма, защото аз гледах на живо във френски превод, но оригинала беше на английски. 8 минути и 18 секунди интервю тук в София онзи ден на Жан-Клод Юнкер в отговор на въпросите на една гъркиня кореспондент. Тя се казва Ефи Куцокоста. И тук говори се, Юнкер признава, че 25-та година е само ориентир
не са поели никакъв ангажимент нищо за Западните Балкани, защото каза той, има изключително много натрупани проблеми, спорни, които трябва да се решат, да си напишат домашното. Говори за Сърбия, че няма да се намесват нейния избор и към Москва, и към Брюксел. Дава свобода на действие на Сърбия. И най-важното, което нас ни касае тук, той казва, и страните, старите членки и новите кандидатки вече се умориха. Едните да чакат и другите да чакат. И казва, Западните Балкани не трябва да станат износители на нестабилност и към без това обременената от проблеми стара Европа. Ние искаме да изнесем стабилност в Западните Балкани. Едно пожелание. И го пита жената, тази Ефи. Напоследък много се говори за инициативите на Турция в Западните Балкани и ще се отрази ли това на преговорите с Турция. Той малко така играе, той беше много уморен и нямаше желание, както и да казва, Турция играе роля в Западните Балкани, но тя не е толкова голяма, колкото си мислят хората. Но нашите партньори в региона знаят, че наблюдаваме събитията отблизо. Какво значи това? Наблюдатели. И за срещата във Варна. Жената го пита. Срещата все още ли е актуална заради последните случаи с Гърция и Кипър? И ставащото в Западните Балкани, пита жената. Юнкер отговаря, вероятно ще има среща с Ердоган. Не бих искал да прогнозирам резултата и моите очаквания. Абе, жената трябваше да го попита следното. Господин Юнкер, на 23 февруари председателят на Европейския съвет Доналд Туск в Брюксел във ваше присъствие каза, че още нищо не е решено и че ще има предварително още една среща преди 26-ти, за да се види дали Турция се отказала от своите агресивни действия. И има ли полза от такава среща? Има ли по-смисъл от такава среща? Да, да. Юнкер тук нищо не говори за казаното от Доналд Туск. Да, да. Добре, господина... Само нещо иска да допълна. Значи движение в Западните Балкани ще има евентуално по инфраструктурните обекти, които са военно-стратегически. Да, това ги обединява. Коридорите. Мириса на парите ги обединява. Поне за сега това е единственото, което реално би могло да се случи. Това обединява различни сили, да. Точно така. Добре, а господин Симеонов, защото сега се изостряха и отново, вие го споменахте във връзка с и с новата военна стратегия, там тя нали е ежегодна на щатите и с отговора на Путин за съвременните оръжия. Развива се един доста, бих казал, ожесточен диалог на щатите с Русия по въпроса за Сирия и така нататък и за ядрените удари. Вие помните, че на времето разузнаванията на големите страни работиха по тази линия. Ядрената заплаха връща ли се според вас? И дали ние сме наясно, че трябва да разузнаваме и този аспект на нещата? Защото докато се усетиме, може да стане нещо, което ние, както винаги, ще се пропуснем. Нали ние искахме лодки, платноходки в Черно море, ама те явно крайцери. Да, стомахавки. Да. Проблема, според мен, най-опасният, това е Украина. Там, това е възел, който е в сърцето на Русия, докато проливите, ние знаем, те са на друго място. Южните морета. Основното е Украина и ми се струва, че там Европейския съюз би могъл да изиграе, по-точно Франция и Германия, да изиграе своята роля, за да няма конфликт. Иначе, с подписания договор от Порошенко за реинтеграция на Донбас, включително с военна сила, нещата са много напрегнати и в този контекст аз бих разглеждал пътуването на тримата големи от руското разузнаване в щатите. Едва ли е било само за някоя терористична атака? Според мен те са дали някои неща, показали са ги, уния не са ги приели и другаря Путин е принуден даже да им ги снима. Да, между другото, като стана въпрос за тайните служби, отново се върнахме, виждате как се разчистват сметки дори в най-богатите и най-мощните страни. Вие виждате как Тръмп
разби структури в ФВР, не знам как е сцелено, там честата смяна на ръководство означава подобно отношение. Смятате ли, господин Желев, че тези чистки там, както се казва, се отразяват не само върху способностите на тайните служби, защото те са ни партньори, да не забравяме, нали, ЦРУ ни е партньор сега. И видяхме и Ердоган как разби МИД. Виждаме навсякъде. Смятате ли, че може да се създаде една такава, бих казал, откатна линия от бивши ченгета, които могат да участват в един преврат в Турция отново? Защото така аз винаги си мисля, че идеята за преврат там не е угаснала съвсем. Никак не да, е угаснала. Да. Много зависи от това какъв ще бъде развой и крайният резултат от тази агресивно-окупационна операция в Африн. Това или ще е голям нещо невероятно за Ердоган, да, или ще бъде края на цялата му семейно-ислямска хунта. Недоволството сред генералите беше изключително активно, когато преди две години същите тия главорези с танкове, хеликоптери, тия спецназовците на жандармерията и на полицията изравниха с земята десетки градове в турски Кюрдистан. Същите главорези са там. И те открито казват, ние разчитаме на тях, на техния опит. Mm-hmm. Там са пак кюрди и тук са кюрди на така налечените улични боеве. Вие представите ли си... Завладяване на махали там. Да. 550 хиляден град, по-голям от Бургас, може би, като Африн. Как ще много пъти по-голям от Бургас. Как ще го превземат? Там или трябва предварително всичко като Берлин да стане, нищо, да няма тухла върху тухла, да избият всичко. А отдолу има и тунели там също. Така, че не виждам как. А сега много хитра тактика прилагат сирийските кюрди. Нищо, че нямат завършени по 5 академии и генерал. Не е нужно. Жени воюват срещу тия, дето имат по 20 години опит в избиването на кюрдите. Жени, ние знаем, 18-годишни момичета. Подобни аналози имаше и още във Виетнамската война. Видяхте как една могъща армия, като американската, разбира се изблъска с виетнамците. Танковете не са решаващи. И сега тактиката е... Афганистан също. Тактиката е, отстъпвайки, те ги карат да се съсредоточават в плътни направления към столицата. До сега всичко беше разпиляно върху голяма площ покрай границата. Те нямаха просто такива групови обекти за атаки. Отделни БТР-и взривяваха, 1-2 танка, свалиха 2 хеликоптера и това. Сега, когато атаката от няколко направления се насочва към столицата, град Африн, за кюрдските... Той резултата ние го видяхме. Значи онзи ден, само за един ден, 8 убити, 13 ранени и затова беше... Станете и дайте почет в Одрин. Затова беше точно. Добър ден, заповядайте, ало! Добър ден, господин Солаков! Казвайте! Добре на вашите гости, аз ще бъда, мисля да бъда по-кратък, но вижте какво, господин Солаков. Аз искам да говоря малко така с езоповски език. Позволявате, нали? Да, казвайте. Да, сега, какво българските дебили гадови предпочитат? Примерно, шербет, водка или уиски, или пък коктейл от тези трите пиенета. Разбирате ме за какво намеквам, господин, уважаемите господа. И искам да кажа отговор на вчера на професора, който ми отговори по въпроса с защо Русия, като я убиха посланника и свалиха самолет, ми е интереса. И аз затова се чудо, господин Солаков, като питам и тия хора, които си фърлят парите при сирасти възрастите, ако ги попитате защо Русия и освободи България, ще кажат, защото ние сме славяни, нашия език. Ами че много езици са па тогава с руския. То анголски, то виетнамски, то сега сирийски, то либийски, то ирак. Ами че много езици са па, то руския, бе, господин Солаков, и уважаеми гости, бе. Как става това? Господина Симеонов, който се обажда да разбере, че както ми отговори вчера професорите, всичко е интереси. И за това трябва да го разберат, че аз, според мен, ако са турата кантарва сред дебилите от другата страна, гадовите, кантара ще заспи. Всичко добро пред... Добре, това е хубаво за кантара и за дебилите. Добър ден, кой е на телефона? Добър ден, господин Солаков. Да, слушам, господин Румов, кажете. Ами един въпрос ме вълнува така по темата, според мен, който е. В момента гостува патриарх Кирил в България. Да. И
извън официалната част, вашите гости дали имат информация, дали е говорено и ако е говорено, какво е говорено за по отношение на македонската автокефалия и майчеството на българската православна църква. Да, евентуално, ако е разговарено, господин Румов, то е било с средите от синода. Не вярвам. Надали ще знаеме ние. Не вярвам. Но това са важни неща. Е, сигурно ще ни кажат. О, чакайте, той още е тук, де. Все още, да. Още е тук, днеска се е срещал с президента. Ако някой знае нещо, аз не знам поне. Но този въпрос му е бил зададен. Няма как да не е говорен по този. Те се опитаха да отклонат още там присъстващите с него, защото обясниха, че това е сложна материя, по която ще се преговаря. Тоест избягват отговор, защото в края на краищата не са дошли за това. Аз също смятам, че като са дошли за една годишнина, така разводняването на темите, на въпросите с различни други нахални въпроси, защото вчера чух един канал 3, един човек, който поканил гост да му говори за 3 март, той почва да го пита за Гинка. И човека не иска да говори за Гинка, иска да говори за 3 март. И оня са разпеняви, журналиста вика, аз искам да знам за Гинка. Абе, ти мога да искаш всичко да знаеш. Това са глупости, неколегиалност и много глупост. Добър ден, ало! Ало! Добър ден! Казвайте! За договора с ЧЕС искам да кажа. Да. Значи, предварителният договор вече е разписан. Да. От телевизията разбрах, че този договор е 15 кг. Какво говори той? Той говори, че има най-големи подробности в него описани и оттам мърдане няма. Като се явиш в съдебната зала, съда присъжда той какво си писал там в договора. Какво са се договаряли? Абе, господине, това е ясно, бе. Въпросът е, че дори да бъде поставено лице тази госпожа, която е шеф там на тази частна фирма, тя е, както видяхте, готова да отстъпи правата си. Тя е, значи, фактически е несериозен купувач. Тя, що ме убедил премиера с 20 минути разговор да си едва ли не подари акциите, това означава, че нещо не е наред там. Так, да. Тая дама е в бизнеса, бе. В бизнеса е, ма бизнеса е, ма години. Как се нави тогава? От години. Да му отстъпи на Бойко нали, контролната функция. Държавата като застане тук срещу нея, въпросът приключва. Иначе, какво правим? Ние ем сме демокрация, ем сме тоталитаризъм. Добър ден, заповядайте, ало. Ало? Да. Да. Искам да кажа за ситуацията с ЧЕС и с нашия министър-председател, се перефразирам една народна песен. Не ме гледай. Ясно, знам коя е та песен, ама тъй като е цинична, няма да ви пусна по телефона. Как оратки е, не ме гледай как оратки е, че съм гола боса, знам го. Добър ден, ало! Добър ден! Казвайте! Нали съм Сефир? Да, да. Поздравления за предаването на вас и гостите ви. Аз пак за сделката с ЧЕС искам да кажа мнение. Няма да питам. И ако всъщност бъркам някъде, ме коригирайте. Сега, първо, блокиращата квота, ако беше факт, тази сделка и този цирк с Гинка нямаше да е на лице. Какво искам да кажа? Защо не се търси отговорност, нали, за тази блокираща квота, защото ЕРП-тата са предмет и отрасъл от стратегическото значение за България. Второ, нека да не се заблуждава обществеността, че правителството не е знаело. Значи Динка не купува цех за наломи, тя купува стратегически отрасъл, касаещ независимостта на България. Та искам, нали, да изкажа мнение, че много спекулации се изказаха тук, но фактически виновник за цялата работа не е на лице. Ясно, госпожо. Ние го споменахме. Първо, правителството на Сакско-Бургоцки, което е продало с онази квота, то все пак е запазило блокиращата квота. Именно. Там вече нямаме
нарушение. Заплази от 34. След това Борисов сваря на 33 и го разпродава на борсата. То е продадено. Да, за това става въпрос. Те 33 което са веднага. Което дава право да има представител на държавата, борда да, на директорите. По отношение на отговорността. Да. Тевенушка Петрова съвсем ясно каза. Има разработена стратегия за развитието на въпросния отрасъл. И на базата на тази стратегия се взима решение на правителството. Да. Тоест, колективна отговорност. Това е най-лесно. Което значи колективна безотговорност. Точно за това става. Те, че трудно може да се определи кой е виновник. Виновника са всичките. Начало с правителството, с министър-председател. Добре, пускаме последен зрител. Добър ден, заповядайте. Добър ден, много поздрави от Велико Търно, Илия Димитров съм. Кажете. Миналата година при нас пак тая тема с енергия дружества, към енергопросне, минаха и смениха нови електромери, като бяха навити на тях по няколко хиляди киловата. После другото, което искам да свършвам, когато някакви разговори водите и споменете за някой си, абе кажете му името, бе, кажете му на този гад, кой е. Как ще кажа бе на гад, бе? Ето го, Симеонов се обади и сам призна, че е гад. Иван Симеонов. Да. Шегуваме се, разбира се, нали? Сега извинявайте, ама малко ми се вижда доста пресилено да се наричаме гадове. Да ги споменаваме Съда. Така, тъй като сме на финала, дайте да кажем нещо за бъдещето на секретните служби, защото тук зачестиха и атаки отвънка, Amnesty International ни обвинява, наричат ни страна без демокрация. Знаете, от всякъде, ние като бяхме социалисти по-рано, а социалистическа страна по-нежно се държаха с нас. Щадяха ни тогава. Сега партньорите от сега да ни хулят, натискат. Не трябва ли да се направят така наречените тинк-танкови или аналитични кабинети, или аналитични звена към тайните служби, които да излезат на прикритие или пък да са на запазени позиции в някои научни институти, които да се занимават с това, както го правят американците. Ма това отдавна трябваше да бъде направено, разбира се. Не да чакаме някакви случайни експерти в последния момент да дават мнение по въпроси. От последна инстанция. Да. Очевидно, за да стане едно такова нещо, трябва да има решение на държавното ръководство. Така е. Ние нямаме кореспонденти в много важни страни. Ние нямаме единение на държавното ръководство. Има различия, като почнем от армията, дали да бъде с охранителни, дали да бъде с нападателни функции, с нейното въоръжение, дали да бъде самолети, дали да бъде с кораби, което е. Дали да има армия? Дали да има армия? Французите дали, как веднага върнаха? Не, сега да. Има до 24-та година, нали, трябва да ги направим 2%, но така. Това всичко пак е пожелателно. Да. Те, че няма ли единство, въпросът отново ще седи тук между нас, а не там, където е трябва да бъде неговото решение. Ама имам чувството, че се избягва решаването на този. Няма въпрос. Желание за това. Да, защото не искаме да ни намрази някой отвънка. Тоест, не искаме някой да каже, абе, къде отивате вие? Да си мишкуваме. Вие много самостоятелни ставате. Да. Значи ние не искаме да ставаме самостоятелни. Така ли е, господин? Ами вижте, да, ще си говорим, примерно, за Балканите, нали, Западните Балкани. Нали, ще си говорим, вие с което започнахте отдеве за перспективата, нали, на Западните Балкани. Ами вижте, за НАТО значи това е политическа директива. Да? Там няма, изискване. Да. Ние имаме много на разни институти. Да, и вижте сега как се те се навързват нещата, защото и нашия път така беше, нали, и ни се казваше, нали, първо НАТО, след това Европейски съюз. Нали, това е стъпката, стъпалото. Само, че тук и за НАТО, нали, като говорим, ами, примерно да кажем една Македония като вземем, ами там нещата са много сложни, защото и със спора за името, нали, което е, Анкара пък е на нейна страна и ветото на Гърция. Точно насъсква Гърция и така нататък. За Сърбия, знаете, там пък на Русия какви са нещата. Така че стават много сложни неща. И другото, което трябва да си го кажем за Европейския съюз, разбира се, че това е много
сложен... Той Юнкер го каза. Пара няма. Действайте. Да. Но ние трябва все по-често да го казваме на нашата общественост, че нали, за НАТО са малко по-различни нещата, но за Европейския съюз по-специално, а то е и това и в, всъщност в основата на Европейския съюз, че една държава може да стане пълноправен член само при условие, че няма абсолютно никакви проблеми с нейните съседи. Точно, защото те автоматично стават проблеми на Европейския съюз. Добре, аз питам, а ние по отношение на Сърбия и на Македония имаме ли нерешени въпроси? Въпреки това с Македония, което подписахме, и въпреки посещението на нашия президент Раде в Белград. Добре, господин Желев, на финала аз пак казвам, тези институти тук по балканска политика, по това не гним, чуваме гласовете. Разни, всеки човек институт има по демокрация, по дясна политика. Либерални стратегии. Да, и нищо не чуваме. Защо така се получава? Човек е оркестър. Абе, кой смее да ангажира някой от тия експерти там за службите? Нали ще го дигнат тук на такова, че разработват и нарушават права и свободи? Господин Слахов, докато държавата не приеме двете служби, тези и служба военна информация, третата, като свои рожби да ги обгрижва, а не да се държи като мащиха. Ма то... те са такива, те са на държавата, няма... те не са някакъв... Какво? Вие да сте чули, аз не знам дали една от тези служби, примерно, има важен конгрес по бъдещето на Северен поток 2 и на Турски поток. Имаше преди един месец във Виена и там бяха казани, ако си вътре неща, какво е бъдещето на втората тръба на Турски поток. Първата тръба е за Турция, втората, къде ще отиде и България, каква полза. Пращаме служители и после, ако разузнаването разбере за резултатите на тия неща, без да знаят, че там имал командирован служител на Министерство на Еди, какво си ли на Българ Трансгаз, тие ще кажат, какво ни пишете неща, ние тия ги знаем тия неща. Така се случи 97-ма година, когато огромен интерес Костов прояви към акта за разбирателство между НАТО и Русия. Първия, това беше при Черномирдин. Да, да, знам го, знам, много добре го знам това. Се дублираха, защото никой не ти казва, че там имахме постоянен представител, който е получил този доклад, съответната служба го получи 3 часа по-рано и после ни казаха, благодарим ви, но ние вече разполагахме. Тоест, ние имаме нужда от главен координатор на тази информация. И обратната връзка да, с правителството. А това нещо, на времето имаше идея, че този съвет към премиера, ама нещо ни стана. Да, защото ври го трябваше да стане. Да, добре, благодаря ви, уважаеми зрители, довиждане и дочуване до следващата седмица.